Есенните грижи в пшеницата са много важни за развитието на културата и земеделците от фирма Макриста, село Руен, област Бургас, отново ще се доверят на растителнозащитната схема на Bayer Crop Science. Контролът на зимно-пролетните ефимери, на самосевката от технологична рапица, трябва да се проведе на време и да продължи на пролет. Atlantis Flex, Буктрил Универсал и Секатор. Кога да се приложат и в какви дози? За какво трябва да се внимава в момента на пръскане? Ето няколко актуални съвета. Bayer предлага комбинации за справяне с различни проблеми. Основното при него е самосевка от технологична рапица. Всички знаем, че малко трудно се преборвате на есен. Нашето решение в случая е към Atlantis Flex да се прибави Буктрил Универсал, който категорично ще ви спаси от самосевка технологична рапица, а не само от нея и така доста разпространените в сезона пача трева в някои случаи има пониква дивсина. Но основно за технологичната рапица препоръчваме смесимостта да бъде до 50 мл Буктрил Универсал в Атлантис. Защо се получава категоричен ефект върху такива зимно-пролетни ефемери и технологична рапица? Получава се доста по-добре покритие на самите плевели, широколисни плевели с хербицида, който се прилага Буктрил Универсал, благодарение и на прилепителя, който се добавя към Atlantis Flex. Това спомага за още по-категоричното влизане и работа на противошироколисния хербицид. Друго, което мога да кажа, че когато нямате проблеми с сложен плевел, какъвто се явява технологичната рапица в пшеница, е може би решението да се добавя и секатор, когато имате, да кажем, пролетно приложение и наличие вече на лепки, също така лайка, подрумче. В случая, ако го комбинирате с нашия продукт секатор, също постигате отличен ефект и срещу прерасъл мак дори. Относно прилагането на Буктрил Универсал с Atlantis Flex, бих искал да спомена от практиката. Винаги се съобразявате, когато ползвате хормонални продукти, с атмосферните условия, които са към момента на третиране и последващите температурни колебания. Добре е да знаете, че не трябва да има големи температурни амплитуди между дневни и нощни. Тогава може да се получи стрес при самата култура от прилагането на хормонални продукти. Необходимо е също така да кажем на нашите клиенти и така ползватели на продуктите на Bayer, че в случая в Atlantis Flex има антидотна система, която спомага много добре да се понася третирането с този продукт от културата и да не се повлиява тя от хербицидното действие на Atlantis Flex. Фазите на приложение са категорично заявени в нашия каталог след втори лист до поява на втори възел. Благодарение на опит, правен миналата пролет, се оказа, че и в по-късна фаза, благодарение на антидотната система, няма стрес и проблеми при културата, дори приложена и в по-късен етап от поява на втори стъблен възел. Така че фазата е доста разтеглена. Дозите сега варират. Когато имаме есенно приложение и по-ниска степен на заплевеляване, може да се ползва ниска доза на Atlantis Flex, а когато имаме късно приложение, пролетно примерно, тогава, когато са развити в по-голяма степен самите плевели, се отива на по-висока доза. В случая ние препоръчваме за пролетно третиране 30 мл, а есенно 25 на декар. Това, което мога да добавя като смесимост Atlantis Flex с фунгицид, есента на 2017 година на по-голямата част от площите ми се наложи да третираме с фунгицид. Имах нападение на кафява ръжда, на септория. И това, което аз направих, 25 грама от Atlantis Flex плюс
50 мг фалкон, отлична смесимост, отличен ефект на продуктите. Имах едни здрави растения на пролет, без никакви заболявания. Даже се направих така един опит, пропуснах първото фунгицидно пръскане, което беше доста задоволителен ефекта. При едни такива топли есенни, като миналата година и съответно и зимата си беше доста топла, край риск да се появят и кафявите ръжи, и септориозите. Така че апелирам да се направят комбинацията на така полета, които имат добри заложби на висок добив.